когато сутрин бусчето си чаках аз. Гледам аз до мен, сяда валката. Гледам аз до мен, сяда валката. И питам го веднага аз: Валка, какво стана? Защо така, бе, брат, не си с Тойотата? Защо така, бе, брат, не си с Тойотата? И той ми вика: мани, знаеш ли какво стана? Вчера бях до КАТ и лошо ми стана. Вчера бях до КАТ и лошо ми стана. Куките ми връчиха солена глобичка.